Благовестие. Предаването за вяра. Добро утро, уважаеми слушатели! Както всяка неделя и днес, вие отново сте с предаването за завещаната ни Христова вяра по програма Христо Ботев на Българското национално радио. Останете с нас. Аз съм вашата Ана Мария Кръстева. В евангелския текст от днешната неделя преди Петдесетница ни е разкрита същността на вечния живот. А това е да познават Тебе, единнаго истиннаго Бога и пратени от Тебе Иисуса Христа. Думи, които ни разкриват, че богопознанието е също и път за постигане на вечен живот. Пред много хора стои въпросът, възможно ли е Бог да бъде предмет на познаване, защото той е невидим за човешкото око. Наистина на човек му е трудно да доби изцяло представа за неговата божествена същност, но чрез проявите му в света и божественото откровение ние придобиваме познание за него. Заобикалящият ни свят ни го разкрива като самогъщ и мъдър. Неговата воля се предава чрез избрани хора, а чрез своя единороден син се яви в света, но колко бяха тези, които осъзнаха проявената Божия любов. Голяма част от виделите в плът и кръв Сина Божий се обявиха против него, защото искаха да вършат тъмните си дела в мрак. За жалост и днес се намират хора, които не искат да познаят Бога, желайки да продължат живота си в грехове и мрак. Както в миналото, така и днес се явяват лъжепророци и учители, които твърдят, че спомагат за богопознанието или пък наричат себе си богове. Обещават всякакви блаженства, а на практика сеят в човешките души семената на заблудата. Още от основаването на църквата срещу тях се води непримирима борба. На Вселенските събори с помощта на Светия Дух се установява точното и истинско учение за Бога и вярата. Участници за достигане на правилното богопознание са и 380-те светилци, чиято памет се чества в тази неделя. Те осъждат ереста на свещеника Арий през 325 година в Константинопол и установяват истинското учение за Христос, съставяйки първата част от символ на вярата, известен под името Никел Цариградски. В този символ ние изповядваме вярата си в Иисус Христос като Богочовек, Син Божий, роден предвечно от Бог Отец и единосъщен с Него по божество. Като имаме тази вяра, придружена с добродетелен живот, ние ще придобием богопознанието и можем да се надяваме на вечно блаженство. Бъдете с благовестие. Тази седмица в четвъртък, на 40-я ден след Възкресение Христово, църквата чества Възнесение Господне, Спасов ден. Вече християнския поздрав Христос Възкресе не се употребява до следната година на Пасха. В този ден се е извършило последното чудо от земния живот на Сина Божий. Там, на върха на Елеонската планина, когато той се възнася, за да застане отдясно на Отца си. Както с възкресението си от гроба Спасителят разкрива истината за нашето бъдещо възкресение, така с възнесението си той ни дава залог и за нашето преминаване от земята на небето в Царството Божие.
При възнесението си Христос се среща за последен път със своите ученици, за да им даде наставленията си и да запише върху скрижалите на душите им най-ценното обещание, че ще приемат сила след 10 дена, когато върху им слезе Светия Дух. После Спасителят ги благославя и се възнася все по-високо, докато един светъл облак не го скрива от очите им, но в душите на апостолите ясно звучат последните му думи: идете по цял свят и проповядвайте Евангелието на всички твари. За ръка, която учениците Христови изпълняват до края на живота си, а след това тя е продължена от техните последователи, за да може с годините Христовото благовестие да стигне до всяко кътче на земята. Като се възнася Синът Божий, дава обещания на своите апостоли: отивам да ви приготвя място и като ви приготвя, пак ще дойда да ви взема при мене си, за да бъдете вие, дето съм аз. Това е мястото, приготвено за всички нас, които изповядваме Христовото благовестие, но дали ще го получим, зависи от живота ни тук, на земята. Днес в Благовестие, заедно с доцент Костадин Нушев, преподавател